заседание. 9:30 в залата присъстват 14 общински съветници, 2 общински съветници, Владимир Илиев и Радостин Генчев, са се обадили, че няма да присъстват, господин Христов също присъства. Искам да кажа няколко думи преди да открия сесията. Понеже виждам, че има засилен обществен интерес, ще ви моля да спазвате тишина и дисциплина в залата. В противен случай, правилника ви дава възможност да прекратя заседанието или да бъде изведено лицето, което не спазва реда в залата. Ние сме дошли да работим, вие си имате обществени ангажименти и тези обществени ангажименти следва да бъдат изпълнявани така, както изискват добрите граждани, доброто възпитание. С тези думи откривам заседанието на Общинския съвет за месец ноември 2025 година. По дневния ред постъпиха 4 допълнителни предложения, които по предложение на правната комисия ще влязат от точка 12 до 15. Има ли някакви възражения по дневния ред? Искате за разместване? Няма да бъде съгласен с така положението. Дневния ред да бъде гласуван с дневния ред. 14 гласа за, предложението се 13 гласа за, предложението се приема. Извинявайте, конституиране на Общински съветник, като точка първа до дневния ред е полагане на клетва от новоизбран Общински съветник. Съгласно решение 129 от 24 от 2025 година на Общински избирателна комисия Своге, на основание член 23 алинея 2 във връзка с член 32 от вземане на Общинския съвет. Общинска избирателна комисия е избрала Павел Илиев Иванов за Общински съвет. Господин Иванов, заповядайте да вложите всички състави. Писания Павел Илиев Иванов. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Своге и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Своге и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Пристъпваме да разглеждаме